Здравейте, в 7 аз съм Зипо и сега сме с втория епизод на Рали. Channel World Rally Champion 3. Ето имаме правим пак за време. Плаш 3. Плаш. След това е това е Форд, Шкода, Форд Фиеста, Ракин, Пасенко, Попин, Шкода, Форд, Фиест, Шкода, Форд, Шкода... Абе да се повтаря, бе? Не знам какво е. Това да е гледахме предния път. Така да ти вишла са Ево. Там е това. Така. Ето ще кажа. Нещо по-сложничко така. Да си покъпя за цварето. В момента е 10 часа вечерта. И искам да разбирате и мляка. Така това е да спортира състезанието и почвам. Ето го дъжд. Ето виждате, колата ми е доста мокърчка. 3, 2, 1. Давай. Е доста готино. Това е доста голяма края. Първо. Пречи са това такива писти, бе. И двата може да се отвърте от Замунда. Двата въобще доста сериозни тук и втора. Както за стейдж да вършим. Се постара да не пускам колата. Ладно, клипнете еднозначно. Аз просто не тръгна съм качил в YouTube, па говоря за следващите. И това става едно объркване. Много да шахваме. Не искам също да гледам как се блъскам, като това време става дъжд в моята вкъщи. Вижте, при всяко удряне горе над километража показва какво състояние е колата. Ето пак. Това почти ще е направено. Мислим, че ако да направя ще предадем в момента. Да бъде е спорно, но в тази параграфика. Но аз се рали шампион. Аз се рали шампионът и тук друга обстановка. Трябва да поставя да това, че се отредявам двигателя. Това е колко е малко параметра, 2 GB RAM, 4 процесор и
512 видеокарта, вижте, има за Nvidia, ATI, Radeon и не знам още. Основно те добрите видеокарти. Това са 2 гигабайта и не надявам за цифрите. И това е последния тейк. Ето стана кратко. Тук не съм видял повече 90. Не е така снимно. Едно, видимо финалната двойка. Не трябваше да стъпвам това. Стара да карам с различни коли, за да видим каква е разликата между колите. Сега разбрах, че бата тук е по-добро. Ето и завършваме. Пак супера кола, пак всичко и пак 14 подявлите. Поле, разбира ги е направо за 3 Валери, горка, митър, Mitsubishi. Това беше от мен, виждаме до следващия епизод на Fear What Really Changed.